Здравейте! Добре дошли в следващия епизод от рубриката Децата на Варна Денски. Направихме лека пауза, сега отново се завръщаме активно с нашите страхотни състезатели. Днес ще ви запознаем с невероятната Елица Димитрова. Здравей, Ели! Би ли ми разказа малко повече за себе си? Аз тренирам от почти, сега почвам четвърта година. Имах две съученички от стария ми клас, които ходеха тук на спортни танци. И като разбрах, че ходя тук, реших, мама ме убеждаваше и аз да тръгна и накрая реших аз да се съглася да пробвам. Един ден дойдох и ви видях и ми стана много приятно, каква сте красива и ми беше приятно на първия урок и реших да продължа. Страхотно, помниш ли какво учи на първото си занятие? Май беше Пасо Добре, не съм сигурна. Започнала си с Пасо Добре. Супер, ще кажеш на нашите зрители в кое училище учиш? Да, аз съм в основно училище Петко Рачев Славейков в математическата паралелка. Мале, значи има много математика. Трудно ли е? Не, по-скоро не чак толкова трудно по математика, отколкото с госпожите да се разберем. Така ли? Имаш ли си любим преподавател? По-скоро не преподавател, а... Предмет? Да. Значи обичаш дадената наука, не толкова... Да. Не, че не обичаш, не харесваш. Естествено, че го харесваш, защото за да, според мен, като треньор и като педагог, е важно да можеш да предадеш материята, независимо дали ще са танци или във вашия случай математика, български и така нататък, по най-мотивиращия, забавен, интересен начин, за да може децата да се влюбят в науката. Да. Добре. Ти учиш в Славейков. Как се справиш с баланса между училището и танците? Зависи дали имам много или идват скоро тежки контролни. По-трудно става, защото трябва да науча и хем да дойда да си тренирам нещата. И затова реших да почна да си правя по график нещата, за да мога да скласвам с всички. Да, имаш стриктен график за танци, за училище, за танци на училище. Добре, ти ходиш ли на допълнителни неща, освен на спортни танци? Да. На какво ходиш? Ходя на конеста, на математика, български, английски и сега спрях да ходя на плуване, защото е студено. Да. Иначе пак почвам. А лятото ще подновиш Да. плуването. Как се успява с всички тези активности? Еми... Имаш ли време за игра? Значи, мисля да кажа на майка ти в следващия график да се вкара и часове за игра, не на телефон. Игра навън с приятели, бягане, скачане и така нататък. Вие излизате ли? Когато е лято, с братовчет ми се опитваме да струшим сградата. Хубаво, да не правите ремонтни дейности, нали, хубаво е. Да. Иначе излизаме. Супер, добре. Имате си приятелски кръг, с които излизате и се забавлявате. Добре, много се радвам. Какво означава за теб да бъдеш част от света на спортните танци? За мен означава да съм от една голяма общност, в която се забавлявам, научавам нови неща и се развивам повече. Добре. За теб спортните танци са повече отдих, нали, малко разнообразие и така нататък, или имаш сериозни състезателни амбиции? И от двете малко има. Естествено. Добре. Какво е най-голямото ти постижение до момента? И до момента съм имала много втори и трети места, но за мен това, което аз много се радвам, че съм запомнила и съм постигнала, е 2023 в Шумен първо място. Имаш първо в коя категория? В соло момичета до 11 години. Латина или стандарт? Май беше стандарт. На стандарт. Значи стандартът ти е май по-силен. Да. Харесваш ли повече латина или стандарт? По принцип харесвам повече латина. Латина ти е повече на сърце. Да. Добре, ти отскоро вече танцуваш и самба и виенски валс. Да. Трудно ли е? Новото предизвикателство? Виенски валс, да. Виенския валс пред теб е труден? Да. Добре, а самбата не е ли? Не е чак толкова. В предна рубрика ще изложа сега кое дете ни запозна нашите зрители с танца самба. Там говорихме. Бела ли беше с самбата? Извинявам се, не помня всички неща. Покрай децата съвсем мозъка ми не е на 100%, но
Бела разказа точно за самба на нашите зрители. Те вече знаят, че има характерното баунс движение. И реално самба е доста труден танц. Много е прецизен, има много характерни движения на бедрата, на гърба, нали, трябва да сте много освободени, докато извършвате изключително много движения, които трябва да са координирани едно с друго и всички мускулни групи да работят. Не казвам, че във виенски валс нямаш отново много техника и е доста бърз танц. По-нататък ще запознаем зрителите и с виенския валс, но на тебе примерно виенски валс е по-труден. Самбата по-малко. Добре. Какви цели си поставяш за в бъдеще? За в бъдеще си поставям цел да се развия повече, за да мога да постигна примерно на шампионат сега, който идва, да спечеля примерно първо място или поне да се кача на стълбичка. Поставила си с стълбичката на сега на следващите предстоящи турнири. Добре. Страхотно. Разкажи ми интересна случка от състезание или тренировка. Имаш ли си такава? Да, още на второто ми състезание, мисля, че беше в Ямбол. Докато бях в селето ми, играхме в 13 май беше. Играхме виенски бавен валс и аз точно към края сме вече и бях направила много голямо движение и бях паднала на земята на шпагат. Слуша се, да. И станах после бързо и тъкмо свършим мелодията. Да. Хубавото е, че в спортните станции, за разлика примерно от една художествена гимнастика, дали ще падне състезателя не е фактор. При нас не се взимат точки за това, докато примерно, доколко съм запозната в художествената и спортната гимнастика, ако изтървеш уред, ако паднеш, така нататък, е проблемът, немат се точки. При нас не. Така че при нас е много по-важно, нали, като съдия, когато съдействам, и за мен е важно дадения състезател да излезе от ситуацията по много спокоен начин. Нали, това са неща, които се случват, нали, да паднеш, да станеш, може да се спънеш, да се блъснеш с друг състезател, не е рядкост. И тези неща се случват. Важно е кой как ще излезе, това показва вашата увереност и отренираност на абсолютно всички движения и характерни, в смисъл основните неща, характерни за всеки танц. Добре, имаш ли си любим танц? Когато почнах преди една година горе-долу някъде, когато господина ми направи хореография на самба, от тогава самба ми е. Иначе преди ми беше чача. Чача ти беше любимия, а сега е самба. Добре, страхотно. Ти имаш за задача да запознаеш нашите зрители с танца румба. Да. Може ли да представиш този невероятен танц? Румба е третия подред от латиноамериканските танци с родина Куба и наричаме още танца на любовта. В него партньорите извършват характерните и сложни, но много красиви движения и стойки. Също румба се смята за почивката между другите ритмични латиноамерикански танци. На румба на състезанията се танцуват трети подред, когато сме в спете танци. Да. Също на румба се брои 2, 3, 4 раз, като раз се пропуска като стъпка, защото така дава пълнота на самото движение с удължаването на удара. Браво! Добре! Надявам се да ви е било интересно, а в някои от следващите уроци може да поканя всичките състезатели да покажат основните движения, за да може и вие вкъщи да се забавлявате и да опитате основните движения. Благодаря ти, че ни запозна с историята на румба. С какво спортните танци според теб превъзхождат другите спортове? Според мен те превъзхождат с това, защото спортните танци хем са спорт и хем изкуство. Обикновено, примерно, другите спортове е спорт с физическа или само като движения. Точно така, да. Тук има, както се каже, 2 в 1. 2 в 1 е точно така, добре. Какво би посъветвала други деца, които не спортуват? Аз бих ги посъветвала да почнат и те да спортуват, защото спорта е здраве и когато спортуваш, хем може да си подобриш формата, хем може да намериш нови приятелства и се забавляваш. Добре, страхотно. Нещо, което на мен е малко наболяла тема, в училище, в часовете по физическо, няма значение кое е училище, но не се учи, ти можеш да споделиш опита от основно училище Славейков.
На мен ми прави впечатление, че масово в часовете по физическо възпитание не правите много физическа активност, без да обидя някой. Нали, за мен децата трябва да се движат изключително много, трябва да се развиват изключително много двигателните ви и координационни умения. Може да разкажеш при вас как протича един час по физическо? Ами, обикновено, примерно по колените празници, ни учат на хора. Добре, това е хубаво, не това, аз много му харесвам, нали, харесвам народните танци, не ги мога изобщо, нали, но за мен е важно вие, децата, да имате тези умения. Кои хора учихте тази година? Аз точно тогава отсъствах. Старала си хората. Добре. Ами, помня, че са учили ръченици, правя брой дропаници, не знам, не съм сигурна. Добре. Ти право хоро знаеш ли? Да. Добре, ръченица? На място. Да, на място и от градината предполагам, нали? Да. Добре. Също аз, когато и понякога имаме в един път в годината, пак около колените празници, правим гимнастични упражнения. Да, тя самата физкултура е разделена, но показват ли ви методиката на правилно изпълнение на кълбо напред? Да, обаче браво! Поздравления на вашия учител! По-трудно е да се направи кълбо назад, аз малко си бях сецнала гърба. Затова е необходима винаги правилна загрявка. Иначе пред другото време, господина, примерно, имаме волейбол да учим, сега имаме футбол и примерно ако на момчетата, примерно, нали, те обичат много футбол, когато ние учихме бадминтон, момичетата играхме 2 часа, те 1 час. Иначе сега при футбола ние ще играем 1 час, пък те 2. Да. И накрая ни А какво правят другите, които не играят? Тоест, ако този час по физическо ще играят момичетата, какво правите? Каквото искаме. Може да играем волейбол, народна... Тоест, имате право да си изберете друга спортна активност, която на вас ви допада. Да. Добре, ами поздравление на вашия учител, защото ти си от малките деца, които когато ми разкаже за часовете си по физическо, виждам, че и се работи по правилната методика, в смисъл, че се разделят гимнастическите упражнения, нали, народните танци, хора, там не съм сигурна по физкултура точно в материала как е разпределено, нали, съответните спортове, футбол, бадминтон и така нататък, нали, които са ви по програма. Но пак казвам, от малкото ученици си, които ми казват, че в смисъл работят по правилната програма, защото други деца от клуба, когато се говоря с тях, ми казват масово, че играят народни копка. Което за мен това е страхотна игра, но тя е развлекателна игра. Тя не развива други умения, освен пъргавина. Естествено, измарят се децата, издръжливостта подобрява, да, супер, но не смятам, че всеки час народна топка е окей, нали, и момчета футбол. Нали, долу-горе така знам, че протичат по часове, или евентуално, ако някой иска, баскетбол. Нали, но без да се обясни как да се хвърли, как да се ритне, как да се направи всяко едно от движенията, нали, малко го виждам като свободен час с бягане след дадена топка, всеки си прави каквото си иска. Господин, не знам как става точно, винаги, когато имаме турнир, защото ние в 4, 5, 6 и 7 клас имаме в наше училище турнири между класовете. И не знам как винаги, когато имаме турнир, господина ни дава да имаме някаква тема и не тренираме. Да, не, има си такива моменти, в които трябва да имате малко разнообразие, но важното е, че като основно вие вървите по материала и имате обяснения. И ви следят дали ги правите, така че поздравления на основно училище Славейков, където по правилен начин децата прекарват часовете по физическо. Последният въпрос, който искам да ти задам за днес е какво мислят приятелите и семейството ти за това, че се занимаваш с спортни танци? Повечето ми приятели са от тук и горе-долу винаги с Бела. Единия ден се разхождахме и обсъждахме тук, че ни е приятно и на двете. Иначе за семейството се радва, че когато подкрепят. Да, подкрепят ме и когато отида на състезания се радват за мен. Съгласни са. Супер. Да. Важното е да имате подкрепа и че родителите ви застават зад гърба ви на 100%.
За мен също като състезател е било много важно да имам подкрепата на най-близките ми, които са естествено родителите. Нали, приятелите, да, нали, но родителите са си мама и тати за цял живот, така че страхотно. Благодаря ти, Или, за отделеното време. Надявам се на вас да ви е харесала и тази рубрика, да ви е било интересно да се запознаете и с танца румба и ни очаквайте много скоро.